Фотографа снима фотографа. А тук фотографии много. Къде е канона? Къде е канона? Не, гадно ми е. Трябва да ти кажа, че предния не го усещах на врата си, т.е. ми е определено неприятно. Аз спомням твоя, като го пипних, ми беше гадно тежък, а моят е още по-тежък. А той е обективно много си. Вземеш една раничка като на това репортера. И един шерп. Трябва пак да я държи. И един шерп да го носи. Банкетната култура по време на криза леко пада. Докато нещо се поднесе на масите, на бърза ръка се стопява като пролетен сняг. По-възпитаните остават с празни чини. Аз коментирам моите си коментари. Коментирам си моите си коментари. По-културните остават с празни чини. Банкетната култура по време на криза пада значително. Цяла зима половината екипаж нищо не са яли, чакат дойде първи банкет да се нахранят като хората. Първата и на последната е най-съдържателна, нали? Единия път след дълго чакане, другото преди дълго чакане. Да, заговезно се получава, нали? Но ще дойде.